Освобождението 1878 година заварва Бургас с 2083 българи и 1993 гърци, малко евреи и арменци. Статистиката сочи, че след Берлинският договор 1878 година, според който Македония и Одринска Тракия остават отново по турско робство, българите масово напускат роден край и се установяват в освободените български земи, в това число в Бургас и региона. След жестокото потушаване на Илинденско-Преображенското въстание в 1903 година, хиляди българи търсят спасение в Стара България. В едно изложение на Бургаското военно окръжие за положението на бежанците от Одринско след въстанието се казва, че само през август-септември 1903 година повече от 20 000 бежанци минават българо-турската граница. Голяма част от тях се настаняват почти във всички села и градове на Бургаския окръг, като много семейства спират в Бургас. Напуснали своя дом, прокудени от своята родина, бежанците, доживели пристигането си в България, търсят подслон, за да приютят себе си и оцелелите в тази трагедия свои близки. Проблемът е много тежък за решаване. Тук избор няма. Търси се само покрив над главата. Настаняването става основно в обори и навеси. В едно помещение живеят по 2, 3 и повече семейства. Беженецът е принизен до степента на домашно животно. Живот в смрад и мизерия, страдание, малария и туберкулозата са постоянни негов спътници. За своето съществуване Стана Кирова, беженка, настанена в Бургаско, през сълзи на очи споделя: тук от студ, мърсотия и болести ще измрем. Бълхи кръвта ни ще изпият. Имахме си къщи чисти, белосани и светли, имоти спокойствие, изпъдиха ни, ограбиха ни. Сега живеем при добитъка, тук ни дърва, ни храна, ни жилище. Всички мрем. Децата вече се виждат много, много рядко. Мъгли студени запълзяха в тракийските поля просторни и родното небе заплака по своите синове бездомни. В сърцата им не грей надежда, душите им звъни скръпта, а в погледът им се оглежда умора, глад и нещета. Тракийците с печал вървяха от родна стряха задалеч. Деца и старци там измряха без къща и хляб, стреха и дом. Останалите пак вървяха да дирят мирен небосклон. Зли ясени вихри отвяха децата и в друг небосклон. Далеко от бащина стряха, те скитат без дом и подслон. Сърцата им тръпнат от рани, ръцете им в болка тежат и техните устни сковани в твърдо сурова мълчат. Навярно градушка на тях се изсипа. Избягали с голи ръце, те носят не друго, а някакви дрипи и българско бурно сърце. Болят крака, тръпнат стави, не спират никъде на стан. Денят клони към нощ злочеста, денят премина в полумрак. Ето тази жалка, социална и битова ситуация трогва сърцето на големият бургаски благодетел Александър Георгиев Коджакафалията, за да зарадва и стопли сърцата на стотици бедни бежански семейства, като им дава даром парцели за жилища от една голяма нива 300 декара, върху която се застроява нов квартал – Александър Георгиевият квартал. В това време в Бургас има само 2 православни църкви – Свети Кирил Методий и Преображение Господне, днешната Света Богородица.
В село Атанаскьой, днешният жилищен комплекс Изгрев, била църквата Свети Атанасий. Налагало се православните българи от новият квартал да се черкуват в някоя от тези български църкви. На 13 август 1911 г. Александър Георгиев изпраща едно заявление до Бургаският общински съвет. В него той пише, че желаял да облегчи положението на бедните хора в Бургас, особено на уния, които нямат свои къщи. Общинският съвет веднага откликва на благородната идея на големия дарител. Щедрият дарител определя и 9 достатъчно големи парцела за общо полезни цели: изграждане на основно училище, забавачница, детски ясли с детска градина, черква, поща, сиропиталище, 3 места за парк градини, градина паметник. На 11 март 1928 г. на учредително събрание се избира комитет за построяване на храм Параклис в Александър Георгиевият квартал. В един протокол на комитета от 1932 г. научаваме интересни сведения относно избора на името на храма, както и за предложението за име на близката градина. В определеното место има всички условия да бъде построен един спретнат храм Параклис и при него една хубава градина парк. Относно името на градината парк има дискусия, в резултат на която научаваме и за избора на небесния покровител на храма. Предлага се градината парк да носи името царица Йоанна, защото четем в протокола по едно щастливо съвпадение, още през 1928 г. било решено новият храм в Александровата махала да бъде в чест на великият български светец свети Иван Рилски. Същият светец е покровител и патрон на любимата ни царица Йоанна. По-нататък се пояснява, че именно в Бургас цар Борис с царица Йоанна за първи път стъпват на българска земя 1930 г. Ето защо в дълг се налагало на всички ни това велико събитие да се ознаменува с нещо трайно и хубаво. А едва ли имало по-красиво и по-трайно ознаменуване на историческото събитие с един храм Свети Иван Рилски и парк Царица Йоанна. Кой повече, кой по-малко прави дарение от сърце в името на Христовата вяра. Помощи постъпват от бургаските православни църкви, както и от настоятелството на църковната свещоливница, която е на етап ликвидация. Благодарение и на благочестивото християнско чувство на съкварталците, бъдещите енорияши и на други добри християни, възпламенени от любов към Христос, лев по лев се събира една сума от 457 000 лева. Всичко това дава кураж на комитета да започне строителството на храма. Освен финансова помощ, някои християни даряват икони, кандила, свещници, строителни материали. Изкупните работи започват на 7 юли 1933 г. На тази дата комитетът получава разрешение от Общинската техническа служба, че може да се пристъпи към строителни работи. На 10 август строителният комитет уведомява архиерейският наместник Ставрофорен иконом Димитър Поп Николов, че след една седмица щяло да бъде привършено всичко необходимо, за да се извърши водосвет и да се положи основният камък на Параклиса. На 1 април в Ръбница 1934 г. тържествено се открива храм Параклисът Свети Иван Рилски, чрез полагане на светият Антиминс от негово високо преосвещенство Иларион, епархийският архиерей на Сливенската митрополия. Според сведенията в кондиката, първата камбанария била дървена. На 11 март 1951 г. църковното настоятелство взема решение за направа на нова камбанария и обмисли въпроса за сключване на договор с инвеститора. Не разполагаме с други документи, но очевидно става въпрос за камбанарията, която днес се намира малко в ляво от входа на храма.
Тя е висока около 15 метра. Днес на нея са окачени 4 различни по големина камбани. Най-голямата тежи 100 кг, втората 60 кг и другите две по 40 кг. Иконостасът се изгражда още по време на строежа. Зидарията е тухлена. Той е висок 3 метра, а дълъг 11 метра и половина. Царските двери са изработени от дърво. Рамките на дверите са гипсови и са бойдисани в цвета на рамките на иконите в кафяво. Дверите са без украса и без икони. Параклисът Свети Мина. На балкона на храма има уреден параклис в памет на Свети Мина. Предстоятелят на храма, ставрофорен иконом Иван Драгнев, разказва, че известните бургаски фабриканти братя Чалевски имали в предприятието параклис за задоволяване на духовните потребности на работниците от бонбонената фабрика. Параклисът бил направен в памет на Свети Мина, закрилник на дома и семейството. Те, както и баща им Аврам Чалевски, са известни с щедрите си дарения на православните църкви в Бургас. Когато се извършва национализация на предприятието 1947 година, двамата братя Чалевски подаряват параклиса с всички свети вещи на храм Свети Иван Рилски. Настоятелството урежда параклиса на църковният балкон, на който в предната му част пее хорът по време на богослуженията. Параклисът е дълъг 5 метра и широк 4 метра. Най-после дългоочаквания ден идва. На вечернята, срещу големият празник, Негово високо преосвещенство, величкият епископ Калиник, в присъствието на Негово високо преосвещенство Сливенски митрополит Никодим, отслужва бдение. Сутринта на 1 ноември 1973 г. самото освещаване го извършва епископът. При освещаването на Светият престол се поставят частици от светите мощи на свети мъченик Вакх, който се празнува на 7 октомври от календара. Свещенослужители в храм Свети Йоан Рилски, град Бургас. Ставрофорен свещеноиконом Иван Илиев Драгнев и ставрофорен иконом Тодор Поп Димитров Дивчев. Председател на църковното настоятелство днес е ставрофорен иконом Николай Димитров. Свещено иконом Петър Франгин. Свещеник Димо Вълчев. Църковен хор към храм Свети Йоан Рилски, Бургас. Свещопродавачки, пангаристки. Мили деца, щастлив и радостен съм, че вашата госпожа избра нашия храм на Свети Йоан Рилски, защитникът на цяла България, да преподава вероучението тук в нашия храм. Вие сте малко още, но знам, че ще станете и повече. Благодарение на Негово високо преосвещенство, благословията Негова дадена от Него на нас и благодарение на вашата учителка, се надявам, че с вяра ще изучавате добрите и полезни науки. Тук, което ще се преподава вероучението, ще бъдете добри християни и ще заразите с вашия пример много други деца, които ще успеят в нравствеността, в почита към своите родители. Тук ще ви учат на всичко това, което в училище няма да получите. Там ще ви научат с какво да се прехранва тялото ви. А тук вашата госпожа ще ви научи как да спасите своите души и да не бъдете никога сами, а да знаете, че винаги при вас стои вашият ангел-хранител, който ви пази и ви помага и в материалното, и в духовното. Този ангел-хранител да ви доведе да станете и студенти, и след
известно време, известен период, когато завършите висше образование, вашите родители да видят тук и като младоженки и младоженци и да докарате и вашите деца в нашия храм да изучават неделното вероучението на нашата православна църква. Тук до една година с дядо Владика си дадахме обещание, че ще направим двете зали отстрани, вече ще си имате чинове, ще си имате абсолютно всичко, библиотека, занимание. Над самите плочи от другата страна ще имате вече и по-голяма зала. До една година смятаме, че с Божията помощ и с помощта на свети Йоан Рилски, това нещо ще можем да го постигнем, за да бъде и на вас удобно, и на нас да бъде удобно, и вашите родители да бъдат също така спокойни, когато си тук, дори и по време на богослужение, дори те докато се черпуват, вие горе пък ще изучавате това всичко, което учи православна църква. Сега ще ви дам една иконка, нека да ви защитава нашия Спасител, да ви пази през тази година, да ви помага и в това неделно училище, да ви помага и в светското училище. Във филма са използвани откъси и снимков материал от историческият очерк "Великолепният храм" с автор доктор Вида Буковинова.